Скъпи ученици, драги родители, уважаеми гости! Днес отново е 15 септември, отново един празник, както за младото поколение на нашата страна, така и за всички, за целия наш народ. Разрешете ме най-сърдечно да ви поздравя с новата учебна година, с настъпването на новата учебна година. Да пожелая на всички много здраве, успех, системна и упорита работа в усвояването на науката. Българина от векове демонстрира своята любов, своя стремеж към знания, към прогрес. Ние сме уверени, че настоящата учебна година ще даде възможност на нашите ученици в едни условия, коренно различни от миналото, нашите ученици да се подготвят, да получат необходимите знания, необходимата подготовка и успешно да се включат в демократичния процес, в развитието на нашата родина. Тази учебна година ние започваме и с още едно тържество, посветено на новия патрон на нашето училище, а именно Найден Геров. Разрешете ми само няколко думи да